Какво става ли? Хора, човешки. Днес ще говорим... По-точно няма да говорим. Ще отговарям на въпросите, които сте ми задали. Първи въпрос. Добре. Много хубаво разбрах какво пише. Пише по-точно. Направи смешни фейс. Разбрах, иначе. Смешни фейс. И такова. Минута. Няма ли го има какво да гледам? Докато се зареждам, да ви питам вас. По-точно няма да ви питам. Искам, ако можете, да направите и вие клипче с предизвикателства, моля. Аз предизвикам Wednesday Addams и Tiffany Albert. Не, че ще ме разбере. Между другото искам да кажа, че Wednesday Addams е супер човек. Прави супер яки клипчета, много ме кефи, супер яка бунтарско момиче, много ме кефи. Това е друго. Имам. Не знам къде. Намери ги. Така. Две близняшки как си? Така се чопнаха локтата. Мама, че голямо чело. Мозъка ми толкова си е квадратен. Пролагаме. Нещо. Че голями тика. Мана. Много съм плескав. Дебела кратуна. Мана. Тунел. Па-па-ра-пам. Добре, направи смешни фейс. Изпей някоя песен. Ако може, мана. Направи го предишния клип. Харесваш ли One Direction? Не. Кажи една от твоите любими песни на Джастин Бибър. Знам, че ако кажа сега някоя песен, която ми е харесвала на Джастин Бибър, ще има много хейтове. Да. Ще ми намразите, знам, но... Знам, защо... Кеф ме мислата... Да, така, май се казваш. Да. Не знам, защо е яка. Лок скрина ти какъв е? Парола нямам. Опс. Прави се така. И се отваря. Страхуваш ли се от тъмното? И в предния клип имах този въпрос. И не ли се страхувам от тъмното, освен ако съм сама вкъщи и е толкова тъмно и няма звук. Тогава си пускам много силна музика и танцувам. Да. Обичаш ли хип-хопа? Да, бива. Балет? Да. Поп-фолка, любими песни имаш ли там? Не, сори, ще те разочаровам. Любима певица? Ще кажам... 3 ли бяха? Тейлор Свифт, Селена Гомес, Ариана Гранде и малко Иги Азалия. Малко. Най-добър приятел. Те са няколко. Това. Меган. Живее по-надолу от мен.
Чакайте. Меган, Ива, Наталия. Ивито, но не съм толкова близка с нея. Не знам. Добре. И Ивайла. Отчетива. Тя е много яка, печено, кефна. И още един въпрос. Обичаш ли да бягаш и игри? Добре. Обичам да бягам. Любимите ми игри не са много. Всъщност аз нямам много игри. Любимите игри са Me Girl. Това е. Не. И Майнкрафт. И последния въпрос. Любими влогъри. Добре. Wednesday Adams. Тифани Алвард. Мати Би. Мати Би, да. Емил Конрад. Цветослав Цонев. Миранда Сингс. Зоела. Други. Само минута. Seven Super Girls. Йоана Пинова и Ана Кво. Това са хората, влогърите по-точно, които ми харесват. Това беше и за днес от мен. Надявам се клипа да ви е харесал, ако ви е харесал. Палец нагоре или долу в коментарите пишете нещо. Надявам се да ви е харесал този клип. Ако ви е харесал, да, пак ще го повторя. Палец нагоре или долу в коментарите пишете. И това беше всичко от мен. До скоро!